приятелка. Тройно въртене, започва с тройно въртене. По принцип тя го е заявила до вертикален шпагат, но явно е преценила, че не е в добра форма и намалява трудността само с тройно въртене. Ето пак опит за тройно въртене, обаче изпълни само 2,5. Това беше упражнение от група гъвкавост и равновесие. Комбинация от два скока. Състезателите могат да комбинират две упражнения и затова получават бонификация от 0,1. Пак втора комбинация от група скокове и упражнение от група динамична сила. Пак група гъвкавост. Сега ще говорим основно за трудността. По-нататък ще говорим и за артистичното изпълнение на съчетанията, тъй като то малко трудно разбираемо от зрителите, които не се занимават с спортна аеробика. За хореографията по-точно. Да. Виждаме обаче, че публиката, т.е. чуваме, че публиката реагира, т.е. явно Дора не си много я харесват. Харесват я много.